Agora leskasi atakot keleši piklufste. Vako ti nešto... Podajava bandaški. Koja far finala na piklufste? Drislata! Аре, бе! Умрете, бе! Умрете! Един почти умре. Един го убих. Ми не може да му насоли, аз съм на същата кръводар и по-малко ме стига. О, хора, ще умре, бе! Аз съм на една капка кръв. Ванко, как ще ги наречеш за финал? Хора, това беше... Чао!